И така, здравейте хора, днес, нали, това ще бъде първото видео в моя канал. Всъщност аз тук ще разказвам истории и няма да правим нищо вау, няма да правим нищо особено. Но просто, нали, трябва да се разказват истории някак. И първата история, която аз ще разкажа, това е историята за това как чупихме чин в училище. Да, правилно чухте, чупихме чин в училище. Като цяло не беше кой знае какво, но все пак се заслужава да се разкаже и да не го знае само един човек, защото това наистина си беше... Да. И нали, нормален ден в училище, беше голямото междучасие, след него имахме английски и лично аз бях в кабинета по английски и нали, влизам си, оставам си раницата и разбира се, както винаги се занимавахме постоянно с един чин, който беше сигурно на 15 милиона години и изглежда се едно е паднал от първи етаж. Но и нали, какво да правим с този чин? Нямахме какво да правим с него и просто решихме да се качим върху него и да се возим, защото той буквално се люлееше като кораб в бурно море. Да, точно така, това беше даже перфектният пример. Кораб в бурно море. Да, и нали, корабът ни в бурно море, ние решихме да се качим върху него. Качихме се. AK аз. Нали, качих се, моят приятел един от нашия клас почна да ме бута и нали, люлее се, беше забавно. Но аз бях седнал и краката ми бяха опряни на земята, докато едно момче просто не реши да се качи отгоре, ма целя. Не да е седнал или нещо от сорта, а да се качи целя. Нали, качи се. И аз почнах, разбира се, да го бутам. И това бутане, чина се щупи, той падна от чина и чина се щупи, да. Отиваме разбира се, госпожата ни по-английски дойде, отидахме при директора. Аз не съм от хората, които ходят по цял ден при директора, но отидахме. И какво стана? Бяхме там около 2 минути сигурно. И накрая директора ни обясняваше някакви работи. Накрая просто питах, добре, колко ще струва да го платим? И тогава бях много се преснил, защото си мислех, че ще излезе някъде към, да знам, 500 лева, защото... Ама като цяло... Нали, мислех си това, но... не се оказа това. Познайте колко струваше чина. Да, махнете 500. От 500 махнете двете нули и ще ви излезе колко струваше чина. Буквално чина директора ни каза, 5 лева, момчета. И ние, какво? Моля, 5 лева. И той вика, да, този чин е на 15 години, в смисъл. И ние, добре, и тези пари така и не ги дадахме. Но, да, хора, това беше от тази история. Надявам се ви харесала. Ако е така, коментирайте, лайквайте и до скоро.